утре първа точка в дневния ред на парламента да бъде изслушване на Валери Симеонов. Това е конкретно като действие. За пръв път ми изглежда безсилен и безпомощен като премиер да реши проблема. Вчера го прехвърли на Каракачанов, онзи ден на Волен Сидеров. Това не е нито лидерско, нито премиерско. Когато държавата ти е в такава криза, когато обществото е така настръхнало, зле изглежда да си безсилен и да показваш това безсилие, че не можеш да се справиш с тази ситуация. Да се внушава, че цялата конструкция на правителството, цялото бъдеще на държавата виси на оставката на Валери Симеонов е израз на пълно безсилие. БСП от тук нататък стройна, бърза организация по подготовка за предсрочни избори.